Преминаваме към втората част на днешното издание на Бизнес Дели. Сменяме темата, както ви обещах в първата част. Александър Йончев ни гостува, създател на Simple Architecture. Здравей, Welshel. Радвам се, че сте тук при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Фокус към един информационен повод, който ще ползваме като отправна точка, разбира се, за да обходим една малко по-мащабна тема, свързана с градоустройствени решения, фокуси към нашата столица София. Разбира се, ние често обсъждаме всевъзможни проблеми, които ставаме свидетели, но е важно, разбира се, и градивно те да бъдат погледнати с един експертен коментар и експертен прочит. Информационният повод е откриването на една библиотека в Борисовата градина, благотворително реализирана от теб самия. Да кажем няколко думи. Като цяло проектът е реализиран от Фондация за оборище и всъщност когато попаднах с колеги търсеха изпълнител и архитект. Да. Когато попаднах на тази новина, веднага всъщност откликнах на нея, защото особено много ми допадна културната насоченост, която имаше този проект. Проектът е малък, даже много малък, но това не пречи да бъде стойностен. И всъщност ние затова искахме да участваме в този проект, за да докажем, че всъщност дори малките проекти и малките намеси в града може да бъдат също стойностни и да допринесат за по-добрата атмосфера и по-доброто качество на живот. Намира се в Борисова градина, в момента се намира на територията на заведението Маймунарника. Да. И ще има също така откриване официално на тази библиотека. Сега в уикенда. Да. В неделя в 18 часа ще бъде откриването. Да. Към този проект, който е социален и абсолютно благотворително, ние се включихме като архитекти, реализиране също така от доброволци, се включиха и някои издателства, които снабдиха библиотеката с книги, също така посетители, които минават, оставят книги, така че се надяваме с течение на времето това да стане един такъв постоянен обмен на знания и на книжна литература. Това ли ще бъде локацията Маймунарника, заведението То така е известно? За момента аз зная, че там ще бъде локацията на този павилион. Знам също така, че фондацията има съществуваща друга библиотека градска на друг терен. И че има също така за цел евентуално да продължи да разпространява тези библиотеки из града. Това е един пилотен проект, тъй като за пръв път се превръща в едно пространство архитектурно, което има интериор и в което човек може да влезе и да се почувства насаме с книгите, с литературата като цяло. Така че при едно добро стечение на обстоятелствата се надяваме да можем да видим и на други места подобен тип библиотеки. Тръгвайки от тази тема, от този информационен повод за тази библиотека, която, както вече казахме, ще бъде открита в неделя, между другото на финала пак ще подсетим нашите зрители, които имат желание, разбира се, и слушатели да посетят откриването. Тръгваме и стигаме, разбира се, до градоустройствените решения, до всичко свързано с градската среда, защото това е един от елементите, макар и дребен, но много такива дребни елементи оформят градската среда като цяло. Какви подобни елементи ние можем да въведем в рамките на нашата градска среда в столицата, които естествено да бъдат, така да се каже, възприяти добре от всички нас? Ако говорим за самоинициатива, да. Това е на по-микро ниво, разбира се, в последствие и на по-мащабно ниво. Да. На микро ниво точно самоинициатива можем да проявим с личен пример. Под личен пример визирам облагородяване на междублоковите пространства. Нещо, което съвсем спокойно може да бъде направено от нас самите и за което не можем да очакваме помощ от другаде. И което значително ще промени въздушното пространство в града, т.е. не материалната база, всъщност нематериалната част на града. След това, относно сградите, те могат да бъдат изчистени от климатици, от кабели. Важна тема е това. Това нещо много дразни. Наистина много дразни. За съжаление, проблемът е, че до голяма степен то препречва погледа към истинската архитектура. Ние в София имаме една архитектура, която по никакъв начин, говоря за старата архитектура, от началото на минали век до средата и така нататък, която по никакъв начин не отстъпва на западноевропейски градове или на други доста по-добре развити градове от Източна Европа.
И смятам, че би било доста добро решение да може тези сгради да се изчистят визуално. Тогава наистина ние самите като жители на този град, както и всички туристи, които посещават, ще могат наистина да се насладат на архитектурата. Акцента ще пада на самата архитектура по този начин. Абсолютно. В момента те се губят, самите сгради. Има Абсолютно. наистина чудесни сгради, които надраскани от графити, с климатици, кабели висят и хората някакси не ги възприемат по този начин, по който трябва. Абсолютно. Значи нашия град в момента, центъра му по този начин, по който за мен изглежда малко като един склад с паяжини и с отдавна забравени предмети, които предмети могат да се окаже, че всъщност са много стойностни. И аз вярвам, че са. И за да можем да го докажем, трябва да ги изчистим. Нали, говорим за кабели, говорим за климатици, говорим за графити по фасадите. Нямам предвид, разбира се, изкуството графити, говорим за драсканиците по фасадите. Цялостното реновиране на някои сгради, паметниците на културата, поддръжката им и така нататък, това са неща, които веднага когато бъдат направени, веднага ще се види визуална промяна. Това са, така да кажем, дребните неща. Да. В по-мащабен план, как може да се акцентира на тези дадености, с които ние разполагаме, защото София е чудесен град, който ние по някакъв начин неглижираме това, което има като история? Смятам, че една от основните разлики между стария център на София и стария център на някой западноевропейски град е в организацията на активностите, на дейностите, които протичат, на трафика, който се случва. Вярвам, че това е една основна тема, която трябва да бъде максимално бързо започната, тъй като трафикът е едно от нещата, с които ние се сблъскваме в стария център по максимално фрапантен начин. Знаете, че в център има малки улички, като цяло улиците са доста по-малки и с засилващото се, покачващото се ниво на жители на града. И автомобилите стават все повече. Има две платна, едното платно е заделено за паркирали коли. Абсолютно. И ако си представим, че сме туристи, които за пръв път идваме в този град, и реално цялата ни екскурзия ние гледаме повече в краката си, за да не ни удари някоя кола, за да не се спънем някъде в някоя друга кола и така нататък. Цялостното ни изживяване на нашата екскурзия не би било, може би, на достатъчно добро ниво, за да го препоръчаме на други хора. Да. А когато то бъде достатъчно добро ниво, затова има туристически дестинации, които няма нужда да ги цитираме, но са известни туристически дестинации, които са класика в туризма и които винаги го поддържат това нещо, защото те са се погрижили за това, когато има посещение от страна на туристи, то да се случи по максимално приятен за тях начин. Естествено, не можем да говорим само за туризма, защото тук има и хора, които са жители, ние не сме туристически град само. Така че дори за тях това също би трябвало да бъде едно облегчение и да се помисли как да се направи това нещо по начин, по който да не пречи на живущите. Нали, не трябва да ги ощетим, защото в момента този, който живее в центъра на София, си паркира колата, да кажем, в зелената зона, за която има стикер и няма проблем. Ако му кажем един ден, че там не може да паркира, това ще бъде голям проблем. Трябва да му предложим алтернатива, която да му е... Какви са наличните алтернативи? Мога да кажа... Реалистичните, защото има и нереалистични, но реалистичните, да кажем. Да, смятам, че може да се допусне определено ограничение на трафика на автомобили в определени зони на центъра, като за живущите може да се предложат алтернативни места за паркиране, които да бъдат буквално на пешеходно разстояние от техните домове или месторабота. Такива примери има страшно много в Западна Европа. Във Франция мога да кажа, че съм виждал в много различни градове, където имат страшно гъсто застроени стари центрове, успяват да решат... По-гъсто даже и отколкото в София. Много по-гъсто, да. Да не говорим за Италия, където има улички, които са под 1 метър широки. Въпреки всичко, там също живеят хора, там също хората карат коли. Тези коли ние не ги виждаме. И много често решението в такива случаи е създаването на паркинги, които в техните контексти са подземни паркинги. Тъй като просто няма място къде. В противен случай трябва да се търси паркинг на прекалено отдалечено разстояние, което не би било удобно за жителите на съответния квартал. Подземните паркинги са абсолютно реалистична опция. Дори в центъра, където застояването е сериозно, това няма ли да доведе до сериозно разкопаване и такива неща, които ние
постоянно наблюдаваме и се възмущаваме на тях. Абсолютно, да. Със сигурност ще има разкопаване, но нека имаме предвид, че когато говорим за един подземен паркинг, работата от нивото на земята до подземието се състои в прокопаването на рампата, която ще отвежда автомобилите от нивото на земята до подземното ниво. Останалата работа се извършва изцяло подземно и мога да кажа, че е абсолютно реалистична опция поради простата причина, че ние в момента дори се сблъскваме с този вид интервенции, когато говорим за Софийско метро. Да, минаваме под стари сгради, няма никакъв проблем. Да. Това се случва в цял свят като цяло, така че не са техники, които биха били иновативни, които да ни притесняват, че не могат да бъдат реализирани. Една новина ми направи впечатление по отношение на реновирането и идеята за центъра на София. Международни архитекти ще се включат в обновяването на Света Неделя площада. Какво означава това нещо? Защо ползваме чужд опит? Нямаме ли достатъчно добри архитекти в България? Млади хора включително, които да се включат. Да. Смятам, че като цяло това, което се случва за момента с конкурса Света Неделя е доста добър ход за България, за София в частност. Смятам, че има много голям потенциал, който ние дори не осъзнаваме напълно към момента. Разбира се, в момента етапа на развитие на този конкурс е още много в началото, за да можем да видим, не знаем какви са реално предложенията от страна на тези колективи, но има италианци, има французи, това са големи сериозни имена са. Сериозни имена с десетилетия опит, с множество награди, говорим за най-престижните награди световни в областта на архитектурата. Това са архитекти също така, не говорим за урбанисти, говорим и за архитекти. Както можете да видите, в западните държави архитектурата и урбанизма се припокриват. Големите студия, които разработват архитектура, имат и реализирани урбанистични проекти. Тези студия, които са избрани, са част от тези примери и смятам, че е много добре за София да може да се отвори към международни проекти. В по-голямата част от европейските градове, източно и западноевропейски и Централна Европа, се наблюдава все по-голямо засилване на обмен на международен опит. Това абсолютно има и едни така положителни последствия заради това, че допълнително привлича интерес към българската сцена. Да. Когато ние имаме един площад реализиран от голямо име, той се превръща... Това е имидж, това е реклама. Това е имидж, това е реклама, точно. Може да бъде използвано такова. Тоест не говорим за това, че ние в България нямаме специалисти, които да могат да направят един площад. Друг е въпросът как ще го направят. Но говорим за това, че в случая това е една допълнителна гледна точка, която ние можем да получим, която е необременена от българския контекст, от българската реалност. Много често за това международният опит е много добър, защото когато вие проектирате за чуждо място, вие сте лишени от всичките битови проблеми, които познавате средата, вие които объркват проекта ви, защото вие почвате прекалено много да разсъждавате върху определени неща, забравяте всъщност много предразсъдъци и цялостната картина почва да ви се губи. Докато страничният поглед идва свеж, идва нов, необременен, той констатира какви са плюсовете и минусите на даден терен и след това прави едно предложение абсолютно необременено от всички останали предразсъдъци. Така че смятам, че е много добре за България, че имаме възможността да поканим такива големи архитекти и се надявам наистина да може някой от тях да спечели и проекта. Да се върнем в началото на разговора, библиотеката в Борисовата градина, отново да поканим нашите зрители и слушатели и разбира се да споменем точно кога и къде. Да, ще бъде в неделя, 18 часа, в Борисова градина. Заведението се казва Маймунарника. Павилионът се намира на територията на това заведение. Ще има откриване, на което ще присъстват организаторите на библиотеката, домакините от Маймунарника, представители на издателските къщи, които също подпомогнаха този проект да се случи. Ние от Simple Architecture също ще сме там, така че като цяло каним всички любители на
културата, на литературата да посетят това събитие, което се надявам да бъде полезно за всички. Пожелавам успех. Александър Йончев ни гостува, създател на Simple Architecture. Кратка пауза, след малко са новините по телевизия Европа и Радио Европа, новините сега, а след това и третата част.